Здравейте! В това обучение искам да засегна темата за ползата от приемането на хранителните добавки. Всеки, който е изгледал мое кратко видео в TikTok или Facebook и е поискал информация за добавките, за да може да се възстанови, здравето, ще му пусна това видео, за да му обясня всъщност как действат добавките и как може човек за няколко месеца наистина на 100% да се възстанови здравето. Аз в моите кратки видеа в социалните мрежи говоря предимно за добавките, които служат за възстановяване на болките в кръста, за болките в коленете, за проблеми с артрит, шипове, дискови хернии. Говоря за добавките за диабет и високото кръвно налягане. Всъщност, кои са четирите стълба на здравето, които трябва да ни са в абсолютно равновесие, за да можем да бъдем максимално здрави. Това са метаболизъм, алкално-киселинен баланс, черва и имунна система. Тези четири стълба на здравето, ако са в пълна кондиция, тогава нашето тяло се чувства на 100% здраво и няма нужда от приемането на лекарства, на най-различни препарати, дори на хранителни добавки. Но всъщност, защо е нужно на нашия организъм да приемаме хранителни добавки и как можем да се възстановим тялото и здравето на 100%? Първо, ако имаме само един стълб нарушен от тези четири стълба, да кажем, имаме нарушен метаболизъм, ние трябва да вземем мерки да си възстановим метаболизма. Алкално-киселинния баланс какво представлява? Това означава самата среда в нашия организъм. Ако искаме да е в нормална среда, нашия организъм, нивото на pH трябва да е между 7, 7,2, най-много 7,3. И тук искам да отворя една скоба и да кажа как може да си измерим нашето pH на организма, като отидем в най-близката аптека и там се продават pH лентички, които можем да тестваме още рано сутрин с първата урина, да потопим лентичката в урината. Там тя ще ни покаже цвета, в който в зависимост от цвета, който се отсвети лентичката, има си скала към самите лентички. И там ще ни покаже според цвета какво pH имаме в нашия организъм. Много важно е тук да спомена, когато имаме киселинна среда в нашия организъм или pH-то ни е между 6, 6,5, т.е. под нормалната граница, не тогава имаме киселинна среда в нашия организъм и трябва да вземем абсолютно всякакви мерки, за да се възстановим тази среда от киселинна, да я направим неутрална. Над 90% от всички болести, инфекции започват и се развиват много бързо в киселинна среда. Това е много важно да го знаете. Следващото нещо, когато цвета ни, примерно, се потъмнее, скалата покаже по-тъмен цвят, то тогава ще ни покаже над 7,2, примерно 8, 8,5, 9. Това означава, че нашата среда в организма също не е окей, или тя е алкална, за да направим неутрално да влезе в границата 7,0 до 7,23, ние трябва да приемаме, да направим нещо, да дадем на нашия организъм. Следващата точка от четирите стълба на здравето, това са червата. Защо е важно нашата чревна флора да е в
супер оптимално състояние и защо 70-80% от нашия имунитет всъщност се крие в нашите черва. Ами защото цялата храна, която приемаме, минава през хранопровода и достига до червата. И тук вече в нашите черва ние съдържаме половината от бактериите ни са полезни, тези, които спомагат за по-бързото разграждане на храната, и половината от бактериите ни са лоши. За да имаме пълен синхрон и баланс и нормална работа на червата, ние трябва, добрите и лошите бактерии трябва да са 50 на 50. Когато лошите бактерии наделят над добрите, тогава вече храната започва да, да, да не се разгражда. Тя отива като по-големи порции, така да кажа, към нашето тяло, към нашите клетки. И съвсем нормално е, нашите клетки не могат да я усвоят правилно и тя се натрупва под формата на кожна мазнина. Всъщност на мазнина. Какво трябва да направим, да дадем на нашите черва, за да нивото на лошите и добрите бактерии да е нормално и за да могат добрите бактерии да надделят над лошите, е като приемаме пробиотици. Но тук е много важно самия пробиотик да в него да има и пребиотик, защото пребиотика означава, това е всъщност храната на добрите бактерии, с които ще улесним тяхната работа, за да може да си вършат нали, по естествен начин самото разграждане на храната. И следващата точка на нашето здраве, това е имунна система. И тук тези първите три стълба, ако са в норма и в форма, имунната система ще бъде в нужния баланс. Тоест ще имаме добър имунитет, който ще зависи изцяло от предните три стълба. Когато имаме слаб имунитет, тогава вече към нашето тяло е склонно да навлизат по-бързо лошите инфекционни болести и бактерии, които естествено ни правят по-бързо да се разболяваме. Сега, тук защо е важен приема на добавките? Защото храната, която ползваме към днешно време, е некачествена и няма как да захрани нашето тяло и клетки с нужните хранителни вещества, витамини, минерали. Затова е нужно да добавим към храната и хранителна добавка. Хранителната добавка не е лекарство, а добавена храна с цел да дадем на нашите клетки и тяло необходимите хранителни вещества, елементи, минерали, за да може да балансираме нашето здраве. Когато ние не даваме тези минерали и хранителни полезни вещества, нашия мозък започва да черпи тези вещества от нашата костна система, от нашите стави. Затова и повечето хора, над 90%, имат проблеми с болки в кръста, в коленете, артрит, защото мозък, когато ние не даваме качествена храна на нашето тяло, мозъкът започва да черпи храна от нашия резервоар или по-точно нашия склад, което е нашата мускулно-скелетна система. И когато вече започваме самия прием на добавките, ние този баланс на тялото го даваме чрез тях, тогава вече нали, дори да продължаваме да си приемаме некачествената храна, баланса, който идва от добавките, ни прави така, че нашето тяло да се възстанови за няколко месеца. Казвам за няколко месеца, защото добавките работят бавно, но славно. Те подхранват нашия организъм и като цяло нашите клетки. Нали, ден след ден, прием след прием, не стават бързо нещата, примерно за 10-15 дни, а си трябва едно стриктно третиране от между 3 и 6 месеца, в зависимост, нали, от самите добавки, които приема човек.
Няма да покажа добавките в това видео, защото няма да има никаква полза за вас. Първо, единствено трябва след като сте изгледали мое видео в социалните мрежи като Facebook, TikTok, Instagram, е нужно, ако имате нужда да си възстановите здравето или да ползвате хранителни добавки, не ви се приемат, нали, химията от аптеките, е нужно да направим консултация и аз, нали, ще ви задам няколко въпроса с цел да определим точните и правилните добавки, които ще ви помогнат да си възстановите тялото и като цяло и здравето. Аз работя с няколко вида добавки, затова ще направим така, че те да изберем подходящите за вас, за да може, нали, с времето тялото да се възстанови. Пак казвам, в момента, който решите да ползвате добавките, които ще ви препоръчам, ние ще се чуваме и виждаме абсолютно всеки ден, за да видим как върви самия прием на добавките и като цяло как тялото започва да се възстановява при вас. Това беше от мен в това кратко видео. Направих това видео с цел да ви бъда максимално полезен, за да може всъщност да се бъдем максимално полезни и с информацията, която ще дам, и с решението, вашето решение да приемате тези висококачествени добавки, които ще ви препоръчам. И не на последно място, хората, които вече са го направили, съм им предложил и препоръчал тези добавки. Те са доволни, имам обратна връзка от тях, доволни са от приема на добавките и отново и отново си поръчват.